вижте грамадната водоноска на Аврора. Тя не е на високо. Тези две даже. Това е две големи цистерни. Ами сега, дитур. Какъв дитур, бе? Не ме карайте да ме вкарвайте в беля, бе. Не ме карайте да се гръмна, бе, другари. 35 мили в час. И ето тук някъде трябва да е това местоположение на юг, на юг, на юг. По 25. Вървим успоредно на железопътната линия. Ама тук има много интересни преминавания. Да, навсякъде влакове. О, тук има депо на полицейски коли. Да, това е City Maintenance. Една миля напред, 13. Не! Не, не може да бъде. 13. Сега преди моста ли ще разтваряме или след моста? Или трябва да се връщам и да го атакувам от другата страна? От към 31. Не, ще се гръмне. А, Илинойс Авеню. Чай сега да внимаваме моста. Абе, няма да ходим на моста, майо. Къде по-точно, се пита в задачата. Това е някакъв парк. И къде е то парк? Ето така преминава в живота, в търсене, очакване. Майо, United States Post Office. Това е много яка сграда. River Edge Park. Ето тук трябва да сме, ама те са ги разтоварили тия нашите. Ето бе. Имам око, бе. Еми, ето ги тия, дете ги твариха горе в Милоки там. Authorized Vehicle. Значи съм аз тук да се авторизирам. Тук, ама, хаде. Долу може да има гейт на светофара. Тук нещо не ми се вижда много за камиони да е. Със спокоен глас, при аварийни, си пеете назад, назад, моме калино. Айде сега спрете малко, аз да мина, защото тук е много тесно. Не спират, карайте, дам, дам. И ти не спираш, педерас, мръсен. Да. Еги, свърват по островите, хич не се. Ето тук трябва да влизам, ама. Але ще събереме. Ще събереме. Дърветата. Не ги събраха, ме идва тук някакъв да ме... И тея, казвам, имаш ли палец джак? И тея нямат палец джак. Не, аз имам палец джак, те нямат док. Абе, имат док, ама се правят на лъви. Еми, тия шофьорите от прерията тук няма да дойдат никога.
Направо съм на Fox River. Е, от те реката. После ще излизам от тук назаден. Или ще си скъсам кабел. Те имат по-модерен мотокар от уния в Милуоки и те си имат работник, който вади палетите. Аз този път няма да работя. Част от нашите багажи, които са докарани с флатбетовете. Не си играят. Гледайте къде са ги разместили навсякъде, тук из парк. Тук е парк за такива скейтбордове. И тук ще правят Крис Киндъл Маркет. А ето ви Fox River. Красота неземна. Прилича ми на Марица. Ето тези са нещата от Милуоки с другите камиони, които дойдоха. И тук се крадено по-малко и такива работи правят за обществото, че бедна ви е фантазията. Ползване на човешкия труд в капиталистически условия. Товарът трябва да бъде обезопасен. Ето, това е последицата от един пласт фолио, стояло 4 години в този склад и им казах 100 пъти, турете още от синьото, те не. Е, сега, добре, че не се е разпаднал, да го пререждам. На то тук му се разказа играта човека, но той е на 50 години, така че аз съм по-дърт от него. Така, за 30 минути, сега е 5 часа и 58 минути, за 30 минути ме разтвариха. Бързаци. Докато черните е горе в Милуоки, там е изи, бро, изи. Сега тук, ама съм убеден, че никой нашенец няма да дойде в този парк. В тревите. В поляните. Никой няма да дойде. Аз съм единственият. Само, че да не им вземеме вратата. Ето там на ръба сме. Да не им вземеме вратата, че един гейт струва 10 бона. Имам един приятел, той удари една врата, така я взема с него, защото не гледа на огледалата. И глобиха ги 10 бона компанията. Въпреки, че толкова не струва, да има. Тук, нали знаете. Точно срещу пост офиса е тоя парк. И сега тук ще се опитам да си взема предимството, обаче тук едва ли ще го взема. А надолу на една миля от тук има мост. И мостът е нисък, 13 фута. Тия няма да спрат посмъртно. Човека дойде даже да спре движението, ама... Аз останах да говоря с индийката на немски, която се оказа, че немски говори. Влизал съм тук доста пъти, преди година и половина-две. Забранено за камиони. Габриел Ауто Рипер. Не ще ме. Хулия бутик. Хулия. Юлия. Джулия. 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 Току-що минах Митчел Роуд. Той е забранен тук в този район, в триъгълника на смъртта, дето му казвам. Те са много такива. Забранен е за камиони, обаче те не знаят. Аз къде ще ходя сега, да ви покажа друг забранен път, през който минава Митчел и отивам отгоре от северната страна 88 в индустриалната ерия на Аврора. После отивам нагоре, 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 на север по Кърк, Батавия, след Батавия отивам чак горе на Норт Авеню, оттам хващам на изток по Норт Авеню и победоносно по някое време, след около час и 10-15 минути, ще се върна в компанията в Ранглин парк.
Ето, дитур, ами ние сме за дитурите, бе. Как? Как, бе, другари? Да. Тук има един руснак, не украинец, мисля, че беше, който, ако го нарека руснак, може да дигне някаква братва да ме заколи. А тук е на Мичел, отстрани там в едни улички такива, и той прави много, много хубав детейлинг, чисти коли. Отвътре, отвънка. Ето, сега ще видите Мичел как се взема от тук. Дето е за камиони, не абсолютно, не здравословно. Обаче като ми кажат така и ще кажа, ами имам пикап и после ми го махнаха от таблет. Айде бе, презряха тия червени лампи бе. Ще изгорят лампите на сигна, това на, как се, светофара. Семафор, защо тази руска дума ми идва в главата, семафор? Леле, дано има лява стрелка, има! Право на тези, които са измислили лявата стрелка, обаче тук е... No way! Е, искай да ви покажа нещо, ама няма да стане. Затворен е пътя напред. Road closed ahead. И тук е... Ние здравословно. Това е work. Road work ahead. Ама closed ли е? Не е ли closed? Не closed? Ами ще проверим и ще пееме назад-назад, мое калинове. Как? Ето тук е украинеца в царевицата на... тук надолу. Там му се намира. Сега да не ремонтират моста, че тогава ще гризнеме дръвцето и то писано. Ето тук е, бе, на Селиван Роуд. Аз ви пращам от царевицата. Не! Имам леки разминавания с по една-две улици разстояния, ама това е вреда на нещата, защото Чикаго и събърбите са огромни, огромни територии. До тук колко мили минахме, бе? Ето 112 мили, аз ви казах. Окей, айде да речеме 105 мили. 107 мили додолу, така. Ето по този път Мичел. Сега ще ви покажа една хватка. Тук се промушваш тайно и се молиш враговете да не са тук, точно в тая ерия. Ето тук обичат да седат. Някои ти казват само връщай се назад, други обаче ти правят, как се казва, вземане. Така. Ох, минах в индустриалната зона. Това отдолу, предполага се, това е мост, това отдолу е 88-цата. Хап! Хоп, Марийка, цък, Марийка на портрет. Това е на изток, а това е на запад. И сега вече от тук, само складове, можем да си караме както си, не както си искаме, ама с 5 мили отгоре. Сега, на корпорейт няма да ходим, на следващата ще излеземе. Това там ще е Bloomingdale, предполагам. Bloomingdale 38 ли беше, 58 или 36? 36, 58 или 56, не мога да се сетя. Сега спестявам пари на компанията от 88-цата. Обаче правя време за мене. Ето проложих Билтер Роуд, проложи с Аврора. Аз искам да видя колко помня или вече хептен съм изперкал. Леле, как не мога да се сета кой беше този номер тук, бе? 58, 52, 36, 38. What the heck, man? 56, бе! Браво! От 3 оцелих едно. 56.
Браво, браво! Але, толкова прашен беше тоя камион сега. Хвърлям всички дрехи и оттам се отскок в банята. Само че да стигна един път, защото стигането е много, много далечно бъдеще. Някъв се засили отзад, сега такива псовни ще ми тресни, че... А сега какво направим? City of Aurora, City of Lights, така 56. Тук съм докарвал, е тук в тази фирма, италиански Мармион, много добре спомням, италиански мрамор съм карал, е тук в тази фирма. Ето Мармион. Не знам, за ремонт ли беха някакво училище, католическо ли е, не си спомням. Не си спомням. Да бе, Мармион Академи. Имам някакви промеждутъчни просветления в тъмните петна на сивото вещество, които се увеличават с застрашителна сила. Е, този билдинг тук е оставен. Viper Fitters. Е, тия са го просто изоставили. Е, такава хубава сграда. О, не сме на Church Path, извинявай. Не сме на Church, а сме на... Не. Преди малко обърнах там на U-turn. Farnsworth Avenue. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Кошмар. Така тренирам мозъка си, започнах да страдам от старческа деменция. И тия там, дето ви казват хапчета, родовски... Рилски, пирински чайове е само да ви вземат парите, но нали знаете. Който се е таковал, се е таковал и който са го били е бит. Бития си е бит и другите са пак така. Имам много голямо желание да хвана този... Да, сега вървиме навсякъде, където е зелено. Това е успоредна на 88. Тук има Макдоналдс хубав. Спирал съм много често на него. Ама, какво ви кажа, Макдоналдс не е здравословен. Но когато няма рак и рибата е рак. И от тук започват едни полета, едни прерии до... Лоренвил ли беше? Какво беше това градче? След като си направил деливарито, вече се връщаш и никой вече не те търси. Нито те гледат на GPS-а къде си. За тях е важно да си взел или да си закарал товара. Всичко друго е второстепенно. Айде, DuPage County, тук са ефтини цигарите. Така, от тук нататък продължение на 15-16 км е така. Пусти си фаровете, бе, Мунчев, не те виждаме. И тебе също. Ами на 59-ката има Тортън, хубави кафета. На Норт Авеню има Пайлот с хубави машини. Въобще... То не е добре човек да се хвали, обаче съм убеден, че никой не познава така
Чикаго даунтаун с всички са първи. О, мина някаква пошага. Тук е Форест Презерв. Един приятел му казва Форест Презерватив. Казвам Форест Презерв. И вика, чакайте да науча английски аз малко. Казвам, как е бе, Ивана, я кажи как се казва това нещо. А, там къде отихме да правим барбекюли. Да бе, Форест Презерватив. Края открих бе. Butterfield Road. Така, тук е този мост е 14, минаваме. Защото съм минавал, ай да не стотици пъти, ама поне 50 пъти съм минавал по този път. А дори може и малко повече. Зависи каква ерия ти дадат. Ето бе, Уоренвил, ами аз за какво ви казвам? Сега какво да ви кажа, това е Уоренвил, след това на 50-355 и... Не, първо да мине през 59-ката, да пък после. Еми тя е тука. Сега ще ходиме за кафе от хубавите машини. Ето Junction, така викат мексиканците. Junction. Junction. Лав сигнал. Айде бе, газ. Завивайте бе, чукчи, газ бе. Браво. Ето Speedway, те имат хубави машини, ама тук е неудобно за камионетки. Сега тук 59 нагоре и отиваш къде? В Уест Чикаго. След Уоренвил. Ма там има го... Не голяма, ма сравнително добро място за паркиране. Има трък стоп. Торнтън. Там за... Как се казва? Honorable Membership. Забравих как е. За членство такова. Хонорувано членство. Дългогодишно членство. Ми дадоха една шапка. И казаха следното. Даваме ви тази шапка и ще ви снимаме с нея и ще ви сложиме в листата на Тонтънс най-добрите клиенти. Имах над 1800 точки някакви такива. Ама не мога си влеза в акаунта и мога си ги ползвам за яденета, за кафета. Но аз си ги продължавам да ги правя. Те казаха, те не изгарят. Не бой се. Не губиха кураж. Мале, днес какво видео ще ви направя, ще отечете да го гледате. North Avenue от 59 до Шмале. Дойдох обаче, имах телефонен разговор и не можах да запиша. Което не е много важно, защото улиците навсякъде са почти еднакви. Само за мен са различни. Така, от тук Шмале е друга улица, която води в индустриална ерия. Обаче движи се бързо. И по нея ще излеза на Army Trail Road. И по Army Trail Road ще излеза след това на изток до Ridgeland Avenue 53-ката. И по нея до 19-та Irwin Park. Там ще спра да вземат кафе и цигари, защото съм избръмчал цял ден от тоя Милоки 6 часа направо. Превъртех. Айде бе, светофар, сменявай се, е готово. Step bed, flat bed. Такъв на етажи малко, така с чук. Има flat bed, flat bed, а този е step flat bed. В някои от щатите, ако не ти е покрит твара с отделен брезент, ще береш ядове. Ама тук Илинойс, събрава се цяла Европа. Зелена стрелка. И тук си правим малко който, както каквото си иска. Проблемът е, ако вземеш веднъж книжка и не можеш
да се справиш добре с английския, ето Glendale Heights, 34 208 жителя. Не можеш да се справиш, след това е трудно да вземеш книжката отново. Книжката, ви казах, че е извор на финикийски знаци и на сигурност. Затова много от нашинците кротко така вземат книжка по някакъв начин, с много труд. И имам един познат, който му взеха книжката и 6 месеца човека, обаче той учи, той от България няма особено образование, обаче е много упорит и си е взе книжката тук. И то само за едно преминаване през бензиностанция. Не чака на светофара, напреко през бензиностанцията и на следващата улица. Хапченгета да го фанаха и казват, абе, господине, я ти каква книжка имаш? Ами аз имам книжка от Колорадо. А я къде ти е картата, ID картата? Ами в Илинойс. Ама тук на тоя дръж, том живееш, ти трябва да си смениш и колорадската книжка. И мале мила, 6 месеца човека учи, ама зея, той е много упорит. Така, стига се ми разправил истории, фулерта на Веню, чакайте, този с Toyota RAV 4. Една моя позната казваше, аз ще си купя жипка Рава. Казвам, не, RAV 4, RAV 4. Не, бе, ти не знаеш. Аз ще си купя джипка Toyota RAV. Жипка, добре. Е такива неща просвяткат в мозъка ми. От Милоги до тук съм направил 132 мили. Нагоре 80, 212 мили. 320 и колко километра. Как ви де? Вау! Продължаваме напред да атакуваме. Не на първия, не на втория светофар. Ето ги има много голямо фасилити на UPS. General Electric also също. Сега тук има един прелез след този светофар, който не е много близо, ама... Ето, шмале, вижте как си върви така. 35, ние си вървим с 45. Тапак! Окей, добре. Ето ви светофара. Следващия е светофара за мола и още последващия, втория от тук нататък, това е Army Trail Road. Ето бе, тук има ли паркинг, има ли мол? Има. Target. Нататък е пълно с коли. Абе, днеска цял ден се попадам на такива констракшени. Ето, от Аврора идвам в Glendale Heights. И тук пак ремонти на пътя. Нема, много, много данъци взимат. Всяка кола, license plate стикер, city стикер, регистрация и накрая зелена стрелка на дясно, защото има табела, забранено завиването на дясно на червено. Забрана и завой, глупост. Ето Glendale Heights, продължаваме. Тук имаше едни такива стари сгради след мола. Много дълго време съм идвал там. Някакви механични работилници. Е, мале, за нула време. Тук аз не знам, не бех идвал 2-3 месеца. Разбутаха ги и направиха ето този голям склад. На фирма Meridian. Те още не са го поставили в... как се казва това? Не е пуснат в експлоатация. Тук е 40. Е, тук е в ляво тази къща. Той има много хубави коли. Има корвет. И едни хубави пикапи, такива тумвани. Явно има някаква фирма така. Те обикновено тези, дето имат фирми за
водопроводи, електричарите, те правят добри пари, взимат контракт, работят и правят добри пари. Ние трябва много, за да правим добри пари, трябва много време. Тук виждаме една лента свободна. Тук в дясно фърничър, Уолтер Смити и Subway и светофара на Bloomingdale Road. Ето ви го Bloomingdale, къде чак идва. Стъклото е много мръсно и вече спирам да снимам, защото ме заболя главата да го... Карахме по Army Trail Road и стигнахме на 53-ката. Пак съм объркал имената. Риджуан с Роуинг. Роуинг. Аз определено ще го забравя след 3 минути, защото почнах да помня колкото маймуните. Сега правя ляв завой по 53, излизам чак горе след около 3 мили, може би. Колко мили имам до тук, бе? Така, 137 мили. Значи 107, 30 мили от Аврора до тук. 30 мили, 48, 50 км. Така. Зелена ягоречи. Ето тук пусаха марихуаната и почнаха всичко. Всички да се правят на лекари. И пушат яко, обаче защо? Народът е спокоен, не го гонат, преди ги арестуваха и взимат данъци на марихуаната. Защото тия, дето има и много от нашите такива, ние ги наричаме цветари. Тия, дето отглеждат там по Колорадо, по Калифорния, в гората. Те имат право на определени стръкове, колко стръка ще гледаш, помещението трябва да има видеокамера, всичко се контролира. Въпреки, че нашите пак са измислили нещо и тук по едно време в един ресторант, около нова година, преди около 3-4 години, бях в един ресторант нашински, няма да му споменавам името, и един от групата се изказа: ей, тук има повече трева, отколкото на което и да е друго место в Чикаго. Да, такива работи стават. Някои от нашите момчета направиха доста пара. Така, следващата е Лейк. Този светофар тук в ляво има Sam's Club, Audi, голем паркинг, не дават с камиони, аз влизам и се правя, че правя, че деливеря в Sam's Club и се мушкам отзад на паркингите. Така, ето го Walmart. Така, Лейк ли е това? Лейк. Тук го знам. Лейк, 20-ти път. И така, карате по Роуинг. И къде пристигате? На 19-ката. Ирвин Парк Роуд, която от тук през Вуддел, след това Бенсенвил, след това около летището, там се води Чикаго и отива в Шилер Парк и след Шилер Парк правиш 10 завой на Ривер Роуд и отиваш в Франклин Парк. Тук е полиция. 35 мили в час има редукция на линиите. Отдолу е 355-та платена. Да. Ето я. 355. А ето ви. Чакай сега, той сега ще ходи по шолдър. Ето го. Браво, пиче ми сега, кога те права. Аз съм. Имаш редукция на линията, ама го дойде някакви ченгяр да те гепи. Аз
неговата линия свършва, моята не свършва. Нито давам мигачи, ама и аз ги правя тия неща, така че разбирам душевното му състояние напълно. Така, тук има спирка на метрата. Това е Айтаска, бе, какъв отдел. Следващото е отдел. Като гледам колко градчета има, и във всяко градче има мейнтенес, има полиция, шеф на полицията, има кмет, помощник на кмета, секретарка на кмета, отдел паркове и градинки, отдел транспорт. Ама тези хора, вие не може да си представите тук. Ами това е държава, на която, от която се взимат за всяко нещо пари, данъци, данъци, данъци. За всяко нещо, 30% данъци си на чек. Взимаш 1000 долара, 30-32% за чичо сам, за държавата. И после Джо се прави на нашия Бойко Борисов. Аз давам толкова социални помощи. Абе, даваш социални помощи, ама ела ти да караш. Да пак стъпаците, само да изберат Тръмп сега, че състоя, вижте какво става. Следващото е Проспект и тук има Макдоналдс. А в ляво, а в дясно има Уендис. Ако ви е лъжа, да ви забремене котката. Ето в ляво е Макдоналдс. 30 мили в час, гатички са полицаите. Проспект Авеню. Ето тук е Макдоналдса. А хоп, в дясно е Уендис. Ама тук на тази плаза много яко отдерат, като те гепат с камион и затова на отсрещната страна или тук на острова. Паркирам, пускам аварийните и отивам да си купувам Уендис. До сега нещо имам по-важно. Искам да си купя Маранаборо. А как беше? Малборо. Маранаборо едно време, така и казвахме. И тук има полско заведение, локал. И да си купя кафе. Така. Ето тук има още едно полско заведение. Ето, Хелена. Хелен. И Угазди. Угазди и Хеленс. Много ги уважавах полекините едно време. А тук това е Алхира. Некво сграда беше. Те го купиха и го направиха ислямска църква. Абе, всеки гледа да изкарва пари по някакъв начин. Ето ви Лудел. Но тук има снимки. Не обичаме да правят снимки. Ето е. Аз идвам. Е такъв късмет и айде, пускат бариерите. Това го няма никъде в никой филм. Кошмар. Сега ще мине некоя метричка и 5-6-7 вагони. Там. Ама наближава. Наближава Бъси 83-ката и след Бъси, след моста веднага е Спидуей и там е кафето. Ето що мина метрата. Само че докато опашката на влака е там, няма дигане на бариерите, докато се нарад на гарата на рампа. А, вдигат ги, бе. Хе, айде пак ги свалят. Не,
Този номер ми е до болка познат. Сега само да не дойде някой товарен влак, че тогава ще автаса мехетен. Няма ли някоя песен за влакове и гари? Сигурно има, ама аз не си спомням. Пак ги вдигат бариерите, обаче светофара няма да стане по-зелен. Червен. Хей, браво, екшен! Нападение! Давай, набирай! 15 мили до тук, 141, 30, 30 мили до тук. Минавам този проклет прелес. И следващия квартал, след Пъси Хайвей, който продължава на юг като Кингери, след моста е Спидвей. И там си спреме, си правиме кафе, даже ще ви покажа как се прави кафето. Ако искате, тук са моите хора с гумите, ацтеките. Тия хода 15 години. Аре, Седуаро, гледай го! Тъпак! Той Мерцедес отпред, кой ти е дал книжка, бе? И кой ти е дал Мерцедес да караш? Той не знае какво прави. Тъпак с тъпаците. Да, бе, той иска тук да ходи в Чейз Банк, обаче Чейз Банк е много по-нататък. Те с Мерцедесите само в Чейз Банк ходят. Айде още малко, светофара. Ето отгоре, виждате ли тези светлинки? Този мост. Ето това е 83-ти State Road. Едно време това беше ресторант, сега го направиха ветеринарна клиника. Ха-ха. Ето ви моста. Аз не ви лъжа. Както казваше един мой приятел, аз ни те лъжа, те. Зарали. Аз не те лъжа. Само ти разказвам цветно. Десен завой, Speedway. Speedway. Направо съм откачил за кафе. Опа, нашинец с малко тропченце. Я да видим кой е този тук хубавец. Да. Паркировка. Ето тук. Минавам на Ирвин парк през Манхайм на кръстовище. Сега тук има също редукция на линиите. 10-та линия свършва, обаче един отзад благоразумно реши и сигурно знае, че свършва тая линия. Тук всички искат да се качат на 294 на север. Това е 294-ката. Ето, бам, мигачи и Норд 294 на север, Уисконсин. Отива нагоре на Уисконсин. Тя 294 свършва на Лейкук Роуд и там се съединява с 94-ката и отива на 94, отива на в Уисконсин, на в Милоки. Ето тук Еден Cemetery, тук е гробищния парк в Шилер парк, след това е 25-то авеню, след това е подлеза на влака, след това е Уилям Терас, Макдоналдс от дясната страна, след това е Уендиса, след това е Бипи Gas Station, бензиностанцията и River Road. Тук винаги стойте в дясно, защото има много калпаци, дето завиват в ляво и става нещо. Най-лошото е, когато някой иска да смени линията в последния момент и тогава стават такива напивания на спирачки, че товара идва при мене в кабината. Ето, това с тая Тесла. Тесла. Аре, каре да не те путне. Завива в Шилер парк.
тук няма много богати, тук едно време само нашинци живееха, защото близо до летището. Ето подлиза, ето и Макдоналдс. Вляво полицията, пожарната и кметството. Индийския мантра ресторант вляво. Ето, това завива вляво и става. Така, и какво виждаме на среща? Любимите ми бъргери. Wendy's. Тук е една плазичка, нашинска. $3. Имаше един български магазин едно време, обаче го затвориха. Купи го някакъв китаец и арабин след това. Араби са, иракчани. Пак продават някои български стоки, но не много. Ето ви пипи на ъгъла. Ето ви десен завой, River Road. И след това на следващия светофар сме ние. Пак надясно и сме дома в компания Ivanhoe. Ето я правят Mercedes, тук поправят Birdie Motors. R&M Trucking Company. Тук сме ние. Ето Мерцедеса чака на паркинга. Хосето и Фабиан чака. И тук, както винаги, 8 часа вечерта. Колко е? Да, 7:40. Вижте какво става. Няма врати, ама ноември може би ще дадат нов склад имаме. Chief, can you tell me where is gonna be the new warehouse on the Devon? For who? For R&M. Green Street. Irving over the railroad tracks, Green Street. Make a left. The building is up already. Okay. You know what? This down. Victory Auto Record is right across, right there. Okay. You see it? It's the big one. There's a couple of them there. Thank you very much for the information. Значи на Green Street долу, пак оставаме в Франклин Парк, на Франклин Парк Авеню. Той да не удари камиона, бе. Не. Този е контрактор. Не го удари. Ето там, където ти турат един контейнер или трейлер и... Добър, обаче той е с една ос. С две оси, ама с къса рама. Добре сега, давай назад, бе, стига си дърпал напред, бе. О, не. Това да не е Никола, бе. Босанския сърбин. Той има Волво, той кара Волво. Ето и Бая Мир с торбите. Той по-рано свърши от мене, а почва в 7, аз почвам в 6. Кой е този новобранец, бе? Леле, 100 000 маневри. Десен, бе! Вуйчо, десен завой ще удариш ръба горе, бе. Нема клар. Е, наистина трудничко е тук, добре се справи това. Зависи къде е ти е тандема. Е, това е отзад тия двете колела, това е тандем, се казва. Задните оси, те се местят.
Еми да, товариш мексиканец или глупости, Никола ли е това? Не, мексиканец някакъв. Така, следващото действие, това може би е черногорец Джоко с едното око. Не е Джоко. Той е от тия... О, това е Поларис от тея, бе. Как се казва? Сикховете, сик! Ето сега, тук им правим един заход мръсен. И блокираме. Утре сутринта Скот и Пипан ще има да се търкалят тук и да псува. И така. Тук е оставен трейлер, защото... О, не! Има такова в трейлера. Има джак, трябва да го сваля. Тук, защото няма место, отпред са набутали контейнерите и правиме паркиране на десно огледало. И сме точно на бамперите. Сега трябва да дръпна напред. Ето, тези колци са много опасни. И да си отворя вратите. Джилката е направил втори курс до Милоки, обаче няма кой да ги разтоварва там и сега докараха тия трейлери тук. Ето тук ще го остави, ще го откачи и дига гълъбите. Утре ще им правят деливарите. Ето тук и босанчето и то.